така кафе да има. По принцип всички ли риби така се обезкостяват по начина, по който сме да го правиш? Ако са отойче, да. Времето показва и носа на рибака с някой се. Точно ти ли се намери да ми говори за носове? Не бе, нямах нищо предвид да това видя в момента, просто не се научи лицето. Айде. Тя бот там по-обидния. Тънко обидно. Бащинското лице. Добрия... Просто преглътнах. Едно филе от бяла риба. Много добро. Другото за койота. Рибак, видя ли койота? Още не са, но... Още 2 пъти го видях. Аз не го виждам. Аз ще опитам да го изтегна. Който може да свалиш това, какво беше благодарно? И това са напълно. Малко поразчистих хладилника. Определено ще трябва да правя с voice-over. Штуката може ли да се чисти по същия начин? Тя е малко по-различно, но пак остава без кости накрая. Не, само филенцата. Най-интересното е, че има месо и тук. Наистина? Да. По почите. В бузите. Че не го има. И белите Какви бъбреци. зъби има? Да вземеш и белите бъбреци. Големи зъби има. Тото е хищник. Да няма пира. Кослива. Някакво малко парченце. Обезбузена е. Това месо точно за какво ще служи? По една мръвка. Това? Просто да покажеш, че си по-космат. От риба. Да. Той е най-сладката част. Чудесно става. А на тази риба не са ли да е кожата? Не става ли хубаво, като направиш сметка? Не знам, в Саренто носят и някакви канадски лола и слеза, не знам, какви са големи, човек 25 да продаваме едно филе. Има по-голяма рибата. Ма 2 пъти по-голямо филе. Да, бе, те са малка. С малка рибка. В сравнение с тюк от такова. И то ли? Това е. Не, дай голямата да снима, че сега там има Шест какво да няма ли? снима. Толкова. Ти го спираш, почне сега друго.